петък, 24 юли, малко преди футболистите на футболен клуб Оборище Панагюрище да отпътуват за Поморие, където ще гостуват на местния футболен тим в първия кръг на шампионата в Б-група, архиерейският наместник на Панагюрска духовна околия, протоиерей Атанас Манолов, отслужи водосвет в църквата Светова Ведение Богородично. Спаси Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, поведи православному Богатскому народу, нас опротивния даруй, и Твое сограняй, крестом Твоим жителством. Отец Манолов благослови играчите и треньорите, пожелавайки им здраве и изпълнение на целите. Вие сте пример за много хора около вас. Бъдете добър пример и стимулирайте повече младежи да тръгнат по вашите стъпки, каза свещеникът. Първият матч на футболен клуб Оборище Панагюрище в Б-група ще се играе на връх рождения ден на президента на клуба Илия Анчев, 25 юли. Отборът ще има възможност да изненада приятно и да направи личния празник на Илия Анчев още по-емоционален с една евентуална победа на старта в новия сезон. Старт, който постави и начало на нова страница в историята на панагюрския футбол. Двубоят ще се играе на осветление от 20 часа. Входът е свободен. Главен рефер на мача ще бъде Борислав Колев, подпомаган от колегите си Владимир Велев и Георги Минев. Четвърти арбитър е Петър Кирилов от Добрич, а съдийски наблюдател Тодор Муткуров от Шумен. Седмица след футболната среща с Поморие, Оборище ще играе домакински матч, когато на обновения стадион Орчо Войвода ще приеме тима на Ботев Гълъбово.